Здравейте, уважаеми зрители! Брадът и космат, това съм аз, но след малко отивам да се постригам. Това няма значение, защото кариерата е тука. Е, пак изчезнах за малко, ама егве, връщам се. От време на време изчезвам, ама работа, задължение, едно друго, знаете, всичко тук е за фъна. Но вие се абонирайте, цъкайте камбанката, така че като има някаква нова простия, че я гледате. А сега с кариерата малко по-сериозно, защото Манчестър Юнайтед има мачове. Мачове важни. А след това и драфтове. Хайде! На първа позиция сме така 2 точки пред Ливърпул, 6 през Манчестър Сити. Сега срещаме Кристал Палас като домакин. Добре е да си пуснем така играчите, на които по-малко разчитаме. Защо дадох старт не знам, но ще играеме с къвто състав, не е отредила съдбата. Ето го! Препълнен Олд Трафорд, както винаги. А, всъщност е празен, но това е на загравките. Я да видим сега. Ето го, разбира се, театъра на мечтите, препълнен до краен предел. Манчестър Юнайтед срещу Кристал Палас. Е, играем с титулярите. Не трябваше, но ще го направим. Може би ще имаме някои ротации по време на матча. Ето ги нашите. Най-доброто, с което разполагаме. Манчестър Юнайтед на първо място, най-добра голова разлика за нашия отбор, но и Манчестър Сити и Ливърпул са труден опонент. Ето ги стартовете, 11 за нашия отбор, Давид Дахея на вратата, Антонио Валенса, Костас Манолас, Ерик Бай, Александро, Фелайни, Матич. Да видим по-напред кой ще играе, Салах, Погба, Санчес и на върха на атаката, разбира се, Ромео Лукако. Най-вероятно в хода на матча ще пуснем и други футболисти, от които имаме нужда. Нека видим и състава на Кристал Палас. Ето ги, не мога да ви кажа, че състава ми е изключително познат. Гоята, Уорд, Кели, Дан, Шлюп, Куяте, разбира се, ми е познат. Андрея Йол, Хесе, бивши играч на Реал Мадрид. На другият нападател, в интерес на истината, не го знам. Начало на срещата, Манчестър Юнайтед срещу Кристал Палас, приятели. Въобще няма да им пускаме фандък, започваме още от началото. С атаки и удари. Възможност за центриране. Браво на Костас Манолас. И добра там събопешлетователна намеса. Атака, контратака за нашите. Разумно, постепателно атакуваме. Фелайни. Лукако, възможност за удар. Още една добавка тук от Мохамед Салах покрай страничната града. О, какво подаване там, какво подаване и гол за Кристал Палас. Има ли засада? Да. Хесе е бил в засада. И това е много добре за нас. Атака на Кристал Палас. Няма да е безопасна. Тя отново познатата история с центриране. Отново там. Добра възможност, но Давид Дахея лови. И край на първото полувреме, приятели, може да се каже, че нашия отбор доминира, играе добре. Имахме 2-3 сериозни възможности, една се откри пред Кристал Палас, гол от засада, който бе отменен. Дали да направим някакви промени, не би било лошо. Ето, приятели, това са промените, които правиме. Върнахме Пол Погба по-назад, пускаме Маркъс Рашфорд на върха на атаката, зад него Салах, ударно, наистина много скоростно нападение, Алекси Санчес остава. А Марсиал ще играе под дясното крило. Фелайни, разбира се, и той добре до тук в матча. И да видим какво ще се случи. Отново атака на Кристал Палас. Усещат явно някаква слабост при нас и сега са възможност да се възползват. Отчитаме някакви грешки от нашите. Трябва да ги матираме с някакъв гол. С някакво положение опасно, но отново атакуваме бавно. Алексис е това. Ако намери там наш играч, може да стане страшно, но не се получи. Атака на Кристал Палас. Тук ще има Агуфудър.
трябва да внимаваме много при тези центрирания. За сега се справяме добре, но това е основната задача на Кристал Палас. Да ни затрудни при центрирания. Възможно и това да се случи. Само още 20 минути имаме на разположение, за да спечелим срещата. Добро меко подаване на Пол Погба. Антони Марсиал. Пол Погба. Намеса там имаше. Салах. Салах с удар. Не става, не става, приятели. Опитвам, но просто не се получава. Понякога мачовете срещу отборите от долната половина на таблицата са изключително трудни. Играят по-затворено, разчитат на контратаки и на такива центрирания като това, в които можеше да ни затруднят. Нови смени за отбора на Кристал Палас. Червените дяволи се мъчат. Мохамед Салах е това. Към Алексис, Мохамед Салах. Ако там намери нашия играч, ще стане страшно. Ето го! 1-0 в 80-та минута. Антони Марсиал. Даде резултат ротацията. От дясното крило много добре се откри Марсиал. Подаването на Салах също бе добро и браво на нашите. 1-0. Крайно време беше да причупим отбора на Кристал Палас. Но отново в типичния си стил. Трудно, трудно беше за нас. Доминация през цялото време, но... Важното е накрая да сме победители. Без значение с какъв резултат, без значение по какъв начин и в коя минута. Дори така по-интересно, когато е накрая, бих казал. А защо и да не удвоим преднината? Мохамед Салах, Фелайни, Салах. Удар на Салах и 2-0. Клиничният завършък на Мохамед Салах в 85-та минута. Ето вече пречупихме гостите. Няма как. Това е Мохамед Салах. Виждате още веднъж атаката. Много добре там. Мохамед Салах си намери някакво пространство и нямаше видимост за вратара. Ето го този красив, красив гол и страхотният завършек на Мохамед Салах. 2-0 за Манчестър Юнайтед. Каква борбеност там от Маркъс Рашфорд. Това е края обаче. Това е края, приятели. 2-0. Не беше лесна победата, но... Затова е толкова интересна тази игра. Да видим статистиката. Надиграхме ги, но въпреки всичко имало е възможности, в които можеше и да стане обратното. Важното е, че вкарахме гол. Той дойде късно, но все пак гол. Ето ги и нашите противници. Ливърпул е направил 1-1. Следващия матч ще бъде матч от Шампионската лига. Но не... Не отбиваме номера. Вие не забравяйте да се абонирате. Следващия епизод идва още утре. И ще го гледате срещу отбора на Young Boys от Шампионска лига. Чао от мене. До нови срещи. Бегайте си, играйте.